Сменяме задни амортисьори на Citroen C3. Сега, като цяло, нищо сложно, ако всичко върви както трябва. Дигаме, махаме джантата, махаме подкалника, тъй като горната част се скрита от подкалника. Тук имаме един болт, който се развива, не е ръждасъл, лесно. Сега, тази гайка я развихме много трудно. Нагрявахме и с пистолета полека излезе. Пръскахме, нагрявахме, така, излезе. Следващия проблем. Тук има втулка. Сега, чакай да светнем. Тук е вкарана втулка, това е тампон. Тук от нагряването малко сме го стопили. И амортисьора е пуснат. Когато е нов, влиза идеално. Но сега е спекал явно от ръжда. Сега ще махнем този силикон, ще извадим амортисьора, ще почистим хубаво силикона и ще видим тази втулка как ще я извадим. Малка информация как вадим тампоната, като е труден. Махаме първо с нож периферията отпред, за да може да излезе. Набиваме, в случая с пневматичния чук, набихме вилата отзад, за да може да има опора. И като дръпнем така и вече виждаме как почва да отлепя. Полека, набиваме вилата и по този начин излиза амортисьора от тампона. Тампона остава на втулката и след малко продължаваме. Това, което правим след това е полека с диска да клъцнем тази част отдолу, тази не е удобна, така че да стигнем уста. Лекичко, че сме очистили уста, не е проблем. После леко ще я загладим. Целта е да направим канал тук, за да може тази втулка да направи хлабина. И сега полека с пневматичния чук ще го чукнем в краищата тук отпред по периферията и трябва да завърти. В същото време ще пръснем и с спрей, но като цяло е хубаво отпред до отзад. Тук още мъничко ни трябва да улабим цялата втулка, за да може да освободи и да тръгне да излиза. Ето за какво става въпрос. Наложи се до края да го изпилим хубаво, за да пусне. С чука го ударихме, почна да се върти и ето резултата. Тази втулка раздвижваме я хубаво, пръскаме и после удряме по ключа с един чук полека, докато въртим. И тази втулка излиза. Почистваме я хубаво и слагаме новия амортисьор, всичко по обратния път.